Миланов. Първа ситуация. Един на един за Роналдо срещу Ивайло Найденов. Отказа се от проби в Роналдо. Миланов за Вандер Кап. Добре сменя фронта на атаката. Посоката, от която ще атакуват сините. Галчев преодолява Рапосо, само че португалецът направи достатъчно, за да избута далеч от центъра на игрището. Патрик Габриел Галчев, който матира Александър Любенов с великолепно изпълнение в 74-та минута. Преминал през школата на Локомотив София, Патрик Габриел Галчев ясно показва, че няма да се зарадва на този фантастичен гол, който прави резултата 2 на 2. Никакви шансове тук за Александър Любенов след този бомбен изстрел в далечния ъгъл на Патрик Габриел Галчев. Изглеждаше така, сякаш ще получи подкрепата и на свой колега от халфовете Селсо Рапосо, но Галчев подмина и Антонио Вутов. След това топката влетява в мрежата на Любенов. Да, не във ъгъла, но пък достатъчно далеч от Любенов, който бе затруднен и от страховитата сила, с която прати топката Галчев в неговата врата. Очаквахме, надявахме се на интересен, на вълнуващ двобой. Ето, че той е факт. 2 на 2. А до неговия край остават около 20 на минути. Добавяйки към редовните 15 и около 5, които Железов би следвал да прибави. И заради спирането на играта, и заради по-дългото прекъсване в 56-та минута след димките от агитката на Локо София.